О, ябаш какви стари киви. Майко мила, той направо застрашава околната среда. Виж, удрени по един поглед. Благодарим ти за тази целувка. Боже господи, той направи водно колело. Мисля, че името на това колело беше по-различно, но както и да е. То с нашия денец ако Mortal Kombat на нощен пакет. Като гледам майцъкъл и нощен пакет с фолклорния състав. Я го скейте това. ти ми шокава. Да, ски го как хора. Каква хилка. 100% съм сигурен, че не мога да дигне дори едно листо от земята. Аре, да спукаме от бой се часовете. Да! Искари да. Сега ще да ти сгръзне мета. Няма мога да се намерят от университета след това. Как е шляпна? Прииска ми се и на мен. Тихо, аз съм първо. Господ забавя, ма не забравя. Сега ще види, че не е единствения. Добър ден, да помагам с нещо? Някой ми помагаш, дай направо нещо, да ми гърмите стояно. Добре. Ето тези двечките. Нещо друго? Искам нещо... Де да гъна штанги и направо после да местя сгради. О, нюкче. Той колко съм го пукал на цея, знаеш? Ама господине, те не се пият така наведнъж. Има си схема, по която се приемат. Ай, какви схеми, мими? Аз да правя схемите. Чай, че тя забравя. Цъкни ми 2 баки протеин. След една седмица направо гледай коста, абатко. Огуркия, нищо не разбирам. Дано да не се скопоса. Аре, мишки, аре да вие сега, къде сте? Сега ще го закарам по средата на златни пясъци, като много знаете, бе. Ако някой иска да стане като мен, направо да ползва код. Радо 10 за 10% отстъпка. Ус!